Здравейте, ароматно семейство! Радваме се, че в този четвъртък ще можете да се докоснете до една тема, която е заглавена Ароматното наследство на България. Това е една тема, която моят брат Иван, или Джони Браво, както го знаете повечето от вас, направи за фестивала Здраве и здраве в Габрово на 1 февруари, само преди една седмица. На живо представи темата, но така искахме много силно и вие да може да се докоснете до нея в нейният автентичен вид, а и като с хора, сред хора с много по-активно отношение към материята и повече интерес. Смятам, че темата ще е интересна за вас, ще ви даде още така един много по-дълбок поглед към ароматите, за които конкретно ще стане дума. Давам думата на Иван и той така да ни въведе в ароматното наследство на България. Благодаря ти, Джони, че се съгласи да бъдеш днес с нас и да ни разкриеш това наследство. Микрофона е твой. Здравейте и от мен. Работи ли? Работи, да. Добре. Здравейте и от мен. Аз за сега ще бъда с изключена камера. В края на презентацията ще си включа камерата, за да ви покажа някои от нещата, за които ще говоря сега. В началото ще започна с малко обща информация. Може би някой от вас, т.е. вярвам, че повечето от вас са я чували, но е важно в началото да започнем с нея. И аз ще ви дам няколко допълнителни неща към тази информация, която може би ще ви е интересна също. А, Ароматите в природата, абсолютно за всички аромати, говоря в случая, принадлежат към няколко основни класа органични съединения и както ние познаваме повечето от тях, това са терпени, алкохоли, естери, алдехиди, кетони и техните производни. Разликата с ароматите, които ние ползваме под формата на етерични масла, е, че растенията, които превръщат синтеза на тези вещества в свой водещ жизнен принцип и които наричаме етерично-масени култури, произвеждат тези съединения в много голямо количество и в композиция, която ги прави устойчиви. За разлика от това, ако погледнем ароматът на една ябълка, той също е следствие от наличието на такива ароматни молекули, но тези молекули са в много по-малко количество и са в композиция, която е нестабилна, която бързо и лесно се окислява. И в моето проучване, това, което аз разбрах е, че ние може да имаме ароматен извлек и от ябълка под формата на естествена ябълкова есенция, но тази есенция не е стабилна и затова в нашето ежедневие всеки 99,9% от ако срещнете аромат на ябълка, той е синтетичен. Не е естествен. По проста причина, че много трудно е, примерно в хранително-вкусовата промишленост, тази, тези ароматни съединения да бъдат запазени и да бъдат да не бъдат разрушени от контакта си с въздуха, светлина и така нататък. Думата етер произлиза от старогръцки език
и нейното значение е финният, чист и светъл въздух на небесните сфери, което звучи много романтично. Но всъщност в български язик понятието етеричен навлиза през латинския и се отнася към финни, летливи и невидимо действащи вещества. Натуралните етерични масла, за които ще говорим, всички знаем, че ние отнасяме това понятие към екстракт, който е чист и концентриран от растенията и е получен по естествен път. Но това искам да подчертая, че не се тази дума етеричен като цяло може да бъде срещната за всяко летливо ароматно шишенце, което може да си намерите под път и над път и не бива да ви подвежда, че щом пише етерично масло, това е естествен екстракт. Затова доTERRA се е погрижила ние да имаме достъп до истински етерични масла, които, както всички знаем, са изключително чисти и са резултат на извличане на естествените ароматни композиции от културите, които днес ще разгледаме, а и много други, с които ние работим в ежедневието си. Идеята за тази тема и погледът върху културите, които се добиват в България, беше провокиран в мен преди около година, слушайки една аудиокнига на Рудолф Штайнер, който в текста, който слушах, описваше как при инкарниране астралното и етерното тяло на човека избират освен родителите си и мястото и земята, на която ще се породи съответното въплъщение в този живот. И това по някакъв начин ме провокира да се замисля върху един факт, който всички сме чували и знаем, че за нас най-полезните и как да го кажа, ползотворните, в случая най-често сме го слушали за храни, са храни, които плодове и зеленчуци, примерно, които растат в обсега, примерно, до 100 километра или нали, в по-широк кръг държавата, в която живеем. И аз по някакъв начин това си го обясних, че тези растения, които растат на нашата земя, имат сходство с нашата вибрация, с нашето етерно тяло и по този начин възприемането на жизнените енергии от тях е много по-пълно и ползотворно за нас. И това ме накара да се вгледам по-дълбоко в страни от ябълките, крушите и чушките и да погледнем това как се отнася към етеричните масла, които са от култури, които се добиват в България или етерични масла, които се раждат на българска територия. В антропософията растенията и техните есенции се разглеждат като живи посредници между Земята и космоса, носители на специфичен тип жизнена, душевна и духовна сила.
А Штайнер описва техният ефект като взаимодействие между физическото, етерното и астралното в човека. Това са част от нещата, които ме провокираха да направя това проучване с тази тема. И всъщност като вметка тук мога да кажа, че тези определения може да ги срещнем в много различни философии и едно от нещата, които аз съм ги срещал е като съм чел преди много години книгите на Карлос Кастанеда. Там те биват наричани съюзници. И всъщност нека в следващите моменти да погледнем 5 от нашите съюзници, които Дотера се е погрижила да се раждат в най-чистата си форма в нашата страна. Първото растение, което ще разгледаме, е великолепната лавандула, която вярвам, че е много красива на снимката, която е в презентацията, с нейните лилави цветове. Родът на лавандула се появява преди около 30-40 милиона години. Това е един период, който се казва Еоцен. И интересното за този период е, че по това време са все още праконтинентите, които сме учили в училище за тях. И все още нямаме изградените континенти, които ние познаваме днес, морецата, които познаваме днес и така нататък. Но това е един период, който обуславя втората еволюционна вълна на цъфтящите растения, превръщайки ги в растения на финната комуникация. Малко по-късно, преди около 25 милиона години, започват едни периоди на трансформиране на земната кора, което постепенно оформя континентите, както ние ги познаваме днес. И в този период се оформя и Средиземноморския басейн и средиземноморският климат. Преди около 10 милиона години лавандула ангастафолия, която е видът лавандула, който ние използваме и който е доказано най-ефективния, се отделя като самостоятелен вид, който е пригоден към варовикови почви, сухи лета и интензивна слънчева светлина. В България това е от 5 култури, които ще разгледаме, това е най-младата култура, която бива въведена в България преди малко повече от 100 години. Всъщност годината, в която се правят първите опити за отглеждане на тази култура е посочена 1903 година, но най-вероятно заради войните, които последват след 1903 година, това нещо не просъществува. И по-късно, в средата на 20-те години на 20 век, опитите са възобновени вече успешно и културата бива отглеждана в Южна и Централна България. В средата на 20 век тя е вписана в организираната система за лечебни и ароматни култури и с развитието на методите за отглеждане и дестилация, постепенно България се превръща в световен лидер
в производството на висококачествено етерично масло от лавандула с балансиран химичен профил. Това е основното нещо, което определя българското лавандулно масло, е химичният му профил, който е уникален и който е благодарение на земята, на която расте лавандулата, т.е. българската земя. Днес, както знаем, лавандула се отглежда и на север от Стара планина, като годишният добив на етерично масло от лавандула достига 300-400 метрични тона годишно и след 2015 година България изпреварва дори Франция, като от тогава ние сме страната с най-голямо производство на етерично масло от лавандула. Както всички знаем, то е изключително благотворно за кожата. И най-прекрасният продукт на дотера Салюбел, който е за поддръжка на кожата, един от основните му компоненти, както знаем, е лавандула. Като тя подпомага регенерацията, успокоява раздразненията и нещо изключително важно е, че истинската лавандула е пръв помощник при изгаряния. Когато имаме проблем с изгаряне, може би повечето от вас знаят, поставяме чисто масло от лавандула върху засегнатият участък и всъщност по мои наблюдения, до 10 на минути болката изцяло изчезва, нямаме подувания, изобщо нещо магично. В антропософията лавандулата се разглежда като растение с силна връзка с светлината и това абсолютно се свързва и с нещата, които ви казах преди малко. Това, че тя се адаптира към сухите лета и интензивната слънчева светлина и я събира тази светлина в летните месеци и я концентрира в етеричното си масло. Като тук е интересно да отбележим, че лавандулата използва етеричното си масло, за да се предпазва от тази интензивна слънчева светлина, за да предпазва растението. И не случайно тя има този ефект, който е при изгаряния, който ви описах. Освен това, антропософията казва, че тя е растение, което действа там, където астралното тяло притиска физическото, като подпомага отделянето на душевните напрежения. Много интересно нещо за нея е, че някои изследователи сочат, че именно лавандулата е благоуханият нард, споменат в Библията, в Новия Завет, с който Мария Магдалена помазва нозете на Исус Христос малко преди Страстната седмица. Всъщност има две масла, за които се твърди, че може би е това масло. Едното е лавандулата и един от хората, които твърдят това, повечето от вас го познават, е доктор Джош Акс. Според него това е лавандулата. Има и други изследователи, които пък казват, че това е спайкнард. Така или иначе, и двете масла са изключително свещени и вълшебни и предполагам, че повечето от вас се докосвали до двете масла.
Лавандулата, която Дотера произвежда в България, се отглежда в земите на Златна Добруджа, а маслото й се дестилира в Есетере край Добрич. И както повечето от нас знаем, тази лавандула поставя абсолютно нови световни стандарти за чистота и качество, както и за постоянство на химичният профил. М. Следващата култура, която ще разглеждаме, е маточевата. В момента в стаята ми мириш на маточина, разкошно. Името на маточината произлиза от старогръцката дума за пчела, мелиса, като още от античността тя е свързвана с природата, плодородието и жизнените цикли. Мелиси в древногръцките мистерии са наричани жриците на богинята Деметра, които са пазителки на земния ред и тишината. Интересно нещо, което трябва да подчертаем за ботаническото име Melissa officinalis е, че всички масла, които видите наименованието officinalis, означава, че те са растения, които още в древността са ползвани за лечебни растения. Тоест, маточината наистина е изключително древно лечебно средство, което ние имаме щастието да расте и по нашите географски ширини. И чрез маслото от Дотера пък и може да се докоснем до неговата най-чиста и концентрирана форма. В ароматната композиция на маслото от маточина има няколко ароматни съединения, които силно привличат пчелите. Това е една, да го наречем смес от нерал и гераниал. Това са алдехиди на нерола и гераниола, които присъстват в смес, която има общо наименование, което се нарича цитрал. Именно тези съединения, на тях се дължи този лимоново цветен аромат, който пчелите разпознават като сигнал за безопасност. И е интересно да се подчертае, че маточината се използва от пчеларите за да привличат пчелите към кошерите. Както и екстракта от нея може да бъде използван за напръскване на растения, които се нуждаят от опрашване от пчели. По този начин да привличаш пчелите да ти опрашат културите в градината. В българската традиция маточината най-често се предлага и приготвя под формата на чай, както в книжката пише вечерен, мек и утешителен. Много се смях, като попаднах на това.
А, а в народната ни медицина я пази като билка за нервната система, сърцето, храносмилането и онези състояния, които не са точно болест, а разстроен вътрешен ритъм. И тук връзката, която правя е с определението в антропософията на маточината. Те я определят като растение, което събира разпръснатото. Тя въздейства върху етерното тяло, като го балансира и подпомага хармонизирането на месечния цикъл. Има и очевидна връзка между думата маточина, майка и матка. Това може да го съпоставим и към грижата за хормоналният баланс и как да го нарека, всички детеродни функции на една жена. Дестилацията на маточината може да бъде проследена назад във времето до 14 век, когато във Франция монаси създават прочутата кармелитска вода, която е дестилат от маточина, лимонени кори и индийско орехче и е била изключително ценена в медицината по това време. Интересно е да кажем, че 5 мл от маслото от маточина се получават приблизително от дестилацията на около 15 кг свежа билка. Следващото растение, което ще разгледаме е маслодайната роза. Маслодайната роза, преди да стане българска роза обаче, тръгва от едни други земи, за които сега ще ви разкажа. Тя се оформя като самостоятелен вид в периода между 3 и 11 век в резултат на дълга селекция и кръстосване на древни видове в районите на Близкия изток и Индия, където е почитана както за лечебно, така и за ритуално растение. Основна роля в този процес играе Персия, където 10-11 век се развива високата култура на розовите градини и дестилацията. Има едно име, което повечето от вас са го чували. Това е Авицена. Всъщност на него дължим съвременните методи за дестилация на масло. Това, което се знае за периодите преди 10 век е, че най-вероятно повечето дестилати са били под формата на хидросоли. Но всъщност технологията за концентриране на дестилата, за да се получи масло, се приписва изключително на Авицена и на неговите нововъведения в този процес. Последствие розата и знанията за нея преминават през Сирия и района на Дамаск, който в периода на средновековието се утвърждава като център на търговията с розова вода и ароматни продукти. Оттам идва и наименованието и Дамасцена, не като указание за ботанически произход, а като знак за търговски престиж. Нещо като Карловска луканка.
Тръга на шегата, естествено, но е такова нещо. А, извинявам се. Маслодайната роза достига централните български региони през 17 век, благодарение на Османската империя. Не може да им бъде отречено това, тъй като розата и розовото масло са били високо ценени в османската култура. А, тази култура всъщност се въвежда и в българските земи, като това, което става е, че розата открива най-благоприятната земя за нейното развитие на нашата територия. И тази земя ние днес я наричаме Розовата долина. Около 1720 година, това е 200 години преди първите преди появата на лавандулата в България и 300 години преди днешния ден. Тоест, представете си преди колко много години. България вече произвежда розово масло и го изнася през Константинопол към европейските пазари. А към края на 19 век се превръщаме в еталон за качество на розово масло. Като днес количеството розово масло, което произвеждаме на годишна база е около 2-3 метрични тона, а за производство на 1 килограм от маслото са необходими около 3000 килограма розови цветове, събрани и дестилирани в рамките на часове. Антропософията разглежда розата като духовният архетип на пречистената човешка душа и казва, че чрез аромата й може да трансформираме инстинктите, желанията и страстта в любов и състрадание. Още интересно е, че антропософията казва, че ароматът на розата въздейства върху астралното тяло и хармонизира чувството. Нашето розово масло, както всички знаем, се ражда в сърцето на розовата долина край село Шипка и се дестилира в дестилерията ни Тера Роза, като в края на презентацията си ще ви го покажа и ще коментираме ароматът му, който е труден дори за описване. Но е с изключителна чистота и може да бъде приеман дори вътрешно. Следващата култура, която ще разгледаме, е тамянът. Както всички знаем, тамянът не расте в България, но тамянът като съзнание и идея, аз силно вярвам, че е избрал точно България, не случайно, за място, където се ражда това масло в най-чистата си активна форма. Но нека да погледнем откъде идва. Родът на тамяна се появява по същото време, когато се появява и лавандулата преди около 30-40 милиона години. Като по това време, както ви казах, са все още старите праконтиненти и Арабският полуостров все още е свързан с бреговете на Източна Африка. И поради това днес откриваме
тамяновите дървета от двете страни на Червено море, на териториите на Оман, Йемен, Етиопия и Сомалия. Тук е интересно, много е интересно, в последствие попаднах на тази информация, че всъщност Етиопия изобщо не е случайно място. Ам, в Етиопия са открити най-старите фосили на Homo sapiens, датирани на 200 000 години. И всъщност се определя като люлката на нашата цивилизация, което и чрез генетични изследвания може да е доказано, че всеки един от нас е свързан по някакъв начин генетично с тази територия. И аз силно затова вярвам, че Тамянът и следващата култура, която ще разгледаме, са абсолютно вплетени в нашите генни структури. Един момент само да се събера мислите. В продължение на хилядолетия тамянът е смятан за един от най-скъпоценните дарове и е използван за жертвено благоухание, като тази символика достига България в ранното средновековие с ритуалите на православието. Рудолф Штайнер описва тамяна като посредник между човешката душа и духовните светове, като казва, че ароматът му въздейства върху астралното тяло и ритмичната система на човека. Което ние много добре знаем, че през ритмичната система на тялото ни, ние всъщност имаме състоянието на хомеостаза и знаем, че тамяната е едно от маслата, които ние може да използваме за регулиране и балансиране на хомеостазата. Друго интересно, което той казва за тамяна е, че когато ние използваме тамяна съзнателно, той ни помага в създаването на свещено пространство, в което волята временно отстъпва място за възприемане. И това са моментите на медитация, молитва, както искате ги наречете. Моментите, когато се изпразваме от ежедневието си, за да получим нещо друго свише. Едно от най-интересните места, свързани с тамяна, четем в Новия Завет и това е историята за Рождество и даровете на тримата мъдреци. Злато, Тамян и Смирна. И Штайнер определя символиката на трите дара много дълбоко. Има цяла тема, но аз това, което съм извадил от нея е определенето на златото като символ на слънчевият принцип, тамянът на божественото начало, а смирната като символ на жертвата и преображението. И точно това преображение ще разгледаме сега с следващата култура и това е смирната. В ароматерапията има две масла, за които се казва, че са за рани, които не заздравяват. Едно от тях е смирната, а второто тук за втори път ще спомена Спайкнард. Като тук става въпрос не само за физически рани. Името на смирната произлиза от
древен семитски корен, означаващ горчив. И както повечето от вас, които са се докосвали до смирната, знаят, тя не е благоухание. Не вярвам, че някой, който се е докосвал до маслото, си е казвал: вау, прекрасно мирише. Защото нейните качества изобщо не са свързани с красотата, те са свързани с трансформацията. Тази трансформация, едно от местата, където я срещаме, е древногръцките митове. И това е историята за девойката Смирна или Мира, която е, да го кажа, прокълната от Афродита, тъй като майка й заявява, че Смирна е по-красива дори от Афродита и Афродита я омагьосва. Като това омагьосване се изразява в едни неестествени желания, които Смирна получава към баща си. Няма да ви разказвам целият мит, но който желая може да го прочете, доста е поучителен и интересен. Но в крайна сметка се стига до това, че тя изпада в едно отчаяние, забременяла от баща си и в срама си моли боговете да я погълнат в земята и всъщност те удовлетворяват нейното желание. Земята я погълва и от нея се ражда първото дърво Смирна. Като от това дърво всъщност се ражда детето й, което е Адонис, който е най-красивия в древногръцката митология. И всъщност така става, че Афродита присъства по случайност в кавички на раждането му и толкова го харесва, че всъщност тя го взема и го отглежда в последствие. Мита продължава доста нататък, така че който желая може да си го прочете и да размишлява над него. Следващото място, където срещаме Смирната, това е Стария Завет и книгата на Естир, която описва ритуалната подготовка на жените, избрани да се изправят пред персийския цар Ахашвирош. Ритуалът е в продължение на 12 месеца, като първите 6 месеца всяка жена помазва тялото си с масло от Смирна, а следващите 6 месеца с благоухания. И това е само за да се изправят пред царя. И след това той да си избере бъдещата си жена. Смирната се появява отново и в Новия Завет. След Рождество я срещаме отново предложена в чашата с вино по време на разпятието, като по този начин тя очертава целият път на Христос от раждането до жертвата. Откъде знаем, че в чашата с вино е имало Смирна? Всички исторически, и това са автентични исторически документи, посочват, че по онова време всичкото вино е третирано с Смирна, тъй като на тези земи заради жегата виното е можело да прокисва много бързо. Те са използвали Смирната като консервант и за храни, и за напитки.
Така че ние не знаем от Библията за смирната в чашата, знаем от исторически сведения, че това е абсолютно задължително ам, по това време. А, нещо още. Един момент ми дайте само малко да се събера мислите. Нещо друго, което в проучването си аз открих и го считам за изключително интересно. В процеса на синтез на ароматните съединения, растенията използват една функция, която се нарича селективен биосинтез, който се случва благодарение на ензими в самото растение. И това, благодарение на това, растенията, когато произвеждат ароматните молекули, те ги синтезират по начин, по който нюансират аромата. И това мога да ви дам пример с лимонен, примерно, или алфа-пинен, две от молекулите, които могат да бъдат открити в маслото от тамян. Те са монотерпени и двете молекули са с химична формула C10H16. Като на химичен език казано, растението използва строителни блокчета, които то е един тип строително блокче, и това строително блокче е с формула C5H8. Нарича се изопренова единица. И всъщност мен това, което много ме впечатли, когато попаднах на тази информация, е в формулата на изопреновата единица C5H8. Не знам за вас, но аз когато видя в дадена структура числа числа на Фибоначи, в случая 5 и 8, които имат отношение към златното сечение, гледам по друг начин на това нещо и затова в моята презентация нарекох това божествен интелект, защото според мен това наистина може да бъде погледнато като един код на проявата на божествения интелект на физически план. И всъщност интересното е, че и лимонена, и алфа-пинена са с една химична формула от комбиниране на две изопренови единици, което, както казах, дава формулата C10H16. Обаче, това, което отличава двете молекули е пространствената им форма. Те са с еднаква формула, но в пространството молекулата им е изградена по различен начин. Въглеродните атоми са подредени по-различен, създават, както ви казах в началото, различна форма и водородните атоми също, което определя техният
различен аромат и взаимодействие с рецепторите на нашите клетки. Като тук има още един штрих. Когато растението синтезира тези вещества, в случая и двете молекули в химията се наричат хирални, защото те могат да бъдат да съществуват като две различни огледални форми на една и съща молекула, които се наричат енантиомери, което означава срещуположни. От гръцки пак идва наименованието. И всъщност, когато растенията произвеждат примерно лимонен, те произвеждат лимонен. Ние знаем от практиката си, че това се нарича енантиомерна доминация и всъщност около 95 до 99% от естествения лимонен е делимонен, което е дясната форма на молекулата, а другите от 1 до 5% са лявата форма на молекулата. Интересно е, че нашите рецептори разпознават всяка от двете форми по различен начин и всъщност това създава мекотата и нюанса на лимоновия аромат на лимонена, който за разлика от синтетичният лимонен е свеж, но е мек. Когато ние в лаборатория създаваме хирална молекула, синтезираме, няма значение дали това ще е лимонен, алфа-пинен, линалол, която и да е. Много голяма част от ароматните молекули са така наречените хирални молекули. Ние получаваме така наречената рацемична смес, която е 50 на 50. В нея имаме 50% десни, 50% леви. В интерес на истината, в днешно време химията е достигнала до там, че посредством ензими може да създаде и хирално доминиран лимонен, но тук идва второто ниво на кодиране на този божествен интелект, както аз го наричам, и това е цялостната химична и ароматна матрица, която растението създава. Защото освен тези съотношения на хиралността в отделната молекула, ние в естествения екстракт имаме много прецизни отношения между отделните молекули на отделните съединения в екстракта. Тоест, примерно, имаме точно определени нива на алфа-пинен. Те са в точно съотношение към лимонена и към всички останали молекулки и молекулчета в маслото от тамян. Това нещо, нашите клетки в цялата история на биологичното ни развитие са били в връзка с растителния свят и са развивали своята способност за комуникация с растителния свят. И за това по естествен начин те могат да комуникират и да използват тези молекули за активацията на оздравителни и регулаторни процеси. Но когато се сблъскат с композиции, които са синтетично създадени в лабораторията, този ефект отсъства. И не само отсъства, в повечето случаи се наблюдава точно обратното. Наблюдават се ефекти, които са по-скоро
ам, обратни, свързани с разрушаване на баланса в ам, симбиозата, така да го нарека, на човешкия живот и на взаимодействието между клетките. Както каза и ти, между вътрешния ритъм. Нарушава се вътрешния ритъм на Да, тялото. нарушава се вътрешния ритъм. Супер. В проучването си попаднах и на една много интересна традиция, за която може би доста от вас са чували, и това е древната парфюмна традиция, наречена Атар или Итар. Атар се нарича по-скоро в Индия, Итар в персийските земи. Ам, Много е интересна. Който от вас иска, има филмчето в YouTube, може да гледа. Това е малко по-различен процес на дестилация, който е улавянето на естествени аромати в база на масло от сандалово дърво, като това става, нали, пак през процес на дестилация. И сандаловото дърво всъщност, улавяйки тези аромати, после се оставя да отлежи. И всъщност идеята на тази култура на парфюма от много векове е на микропарфюмирането. Идеята не е като се парфюмираме на километри от нас, всеки да разбере с какво сме се намазали, а идеята е а, на за идеята за интимност, т.е. аромата, той е предназначен към човек, който е най-близо до нас и който ние ще допуснем най-близо до нас. А, аз намирам лично за себе си връзка между атър и итър и етер, въпреки че според науката няма връзка. На мен просто толкова близко звучащи а, думи няма как да не са произлязли от една и съща идея за, както казахме в началото, за фин, чист и светъл въздух на небесните сфери. Хм. Аз предлагам, Джони, така да завършим, Да, защото е един аз. часа и да дадем така пространство. Аз Ако... искам само да си включа камерата Да. и искам. Спирам шерването. Не, не дей спира записа. Шерването, не, презентацията Добре. имах предвид, за да можеш ти да си включиш камерата. Все още не те виждаме. Да, вече те виждаме. Виждате ли ме? Да, Добре. Аз, тъй като преди по-малко от месец за първи път си поръчах чистото розово масло от Дотера и много исках да го споделя с вас. Не знам, ти ще ми кажеш. да, виждаме го. В ръката ти е кутийката, Да, която е опакована. то пристига в тази кутийка. Сега ще я отворя, за да измъкна шенцето. Това е шенцето. Всъщност интересното е, че аз за първи път се срещнах с розовото масло на Дотера точно преди 2 години
на февруарското Бого. Имаше оферта с Роза Тъч. А, и това, което си поставих за цел е в един момент да имам чистото масло, като за щастие, благодарение на лоялната програма на Дотера, ние имаме шанс да ползваме най-необходимите си неща през годината и аз така за една година си събрах достатъчно точки, за да си поръчам през януари розовото масло, което още един път подчертавам, имаме изключителния шанс, благодарение на лоялната програма, да го получим без да вложим и лев за него и да се докоснем до нещо, което се ражда на нашата земя и се добива с професионализма, заложен от компанията Дотера в най-чистата му форма. И искам да ви кажа, че аз за нова година получих от една дама подарък от розово масло, което се продава, българско розово масло, българска роза. Това розово масло миришеше на ябълки и няма нищо общо с миризмата на това розово. Ама нищо общо. И както казах и в Габрово, за мен това е изключително предателство над българския народ. Ние да сме от 300 години лидери и еталон за качество на розовото масло и да си общо заето, ако не е Дотера, аз не виждам как един човек в България би наистина се докоснал до чистотата на този продукт и до истинското розово масло, защото в крайна сметка всички, които произвеждат останали розово масло, те не гледат това да достигне до нас. Те гледат да го продадат на едро към парфюмерийните компании, които унищожават розовото масло, смесвайки го с химии и после цялата магия на розовото масло заминава, като влезе в лабораторията. Така че, който от вас има желание да притежава розата, Чиста роза. най-лесният вариант е лоялната програма на Дотера. За една година без никакъв проблем се събират точките в крайна сметка и търпението е много важна част от качествата, които всеки от нас трябва да добие. Аз си го чаках. Миряна много дълго време ми казаше, имаш много точки. И аз казах, не, събирам за роза. Всъщност аз събрах малко повече. От розата струва 370 евро. Аз събрах малко повече, за да мога да си купя и маточината. Не знам дали се вижда. Маточината Наистина е следващото по цена масло на Дотера. И то не е ефтино. 5 мл струват около 130 евро. Но пак казвам, благодарение на лоялната програма имаме шанса да се докоснем до тези вълшебни масла без да вложим пари. Кайчан. Затова съм изключително благодарен на Дотера. И ви благодаря за търпението и ако имате някакви въпроси, насреща съм. Или коментар. Аз мога да се включа само, Джонка, върху последните ти думи.
и това какво правят българските производители и всъщност какво прави доTERRA, само като сравнение, без да осъждаме, без да, така, да има нужда от излишна критика, но е важно наистина да оценяваме стремежите и фокуса, който си е поставил всеки един производител. Не случайно за това много говорят всички от доTERRA, както и нейните създатели, които още 2008 година залагат тези стандарти за качество. И всъщност на база на това, което виждаме, което прави доTERRA през годините и само повишава стандартите си, ги спазва и ги утвърждава и ги така следва безкомпромисно. Наистина качеството е следствие на всички тези тестове за чистота, за липса на примеси, за липса на синтетика, разредители или други пълнители, но и разбира се и хемотипа, за който ти толкова така добре обясни, е много важен. Подбора на хемотипа, който се прави за всяко етерично масло, всъщност за да имаме ние най-потентното етерично масло с терапевтични цели. Това всъщност също влиза в сертификата CPTG и подбора на хемотипа, начина по който е отгледана културата и вече И къде е самото, отгледана? да, начина говорим и място, климат, грижа, чистота, а, за да може след това, след процеса на дестилация, да се извършат другите 8 теста и да се случи този тест от независима лаборатория, който след това, след като излязат всички тестове, да може да се сложи м, този сертификат и да имаме гаранция, че ние имаме чисти етерични масла, 100% органична материя. Това е много важно да го знаем и да го обясняваме на хората около себе си. Затова бих казала, че просто българските производители на роза, и не само на роза, то предполагам това е и доста валидно и за тези, които произвеждат и лавандула, те не си поставят за цел розовото масло да може да се пие, въпреки че имаме розова вода, която нали, можем да пием. Различно е като когато нямаш този фокус за терапевтични цели, отношението към процеса става различен. Да. Съответно нали, крайният продукт става различен. Затова аз днес ще публикувам едно много кратко видео на доктор Хил, в което той точно това разказва, как в годините доTERRA непрекъснато правят проучвания, как етеричните масла влияят върху хиляди гени в нашето тяло и те непрекъснато наблюдават тази генна експресия, която се случва благодарение на влиянието на етеричните масла. Много е интересно, те продължават да задълбочават своите проучвания и на база на това да регулират процеса на производство и на етерични масла, и на хранителни добавки, така че да имаме наистина много висококачествени продукти, с които ежедневно да боравим. И нещо, аз искам да допълня относно лавандулата, защото на мен, освен така нареченото розово масло в кавички, ми подариха и лавандулово българско масло, което всъщност трябва да знаем и наистина да обръщаме внимание, когато ползваме етерични масла, върху ботаническото име, дали присъства на шишенцето и какво е то. Мгм. Защото всъщност успокоителните качества на лавандула ангастифолия, които познаваме, не присъстват в маслото от лавендин, което е хибрид на лавандула, който се отглежда и в България и е основният тип лавандула, който се произвежда в днешно време в Франция, който е с високо съдържание на камфор, много по-ниски нива на линалол и линолил ацетат, примерно. Винаги го бъркам на български как се казва това, но всъщност лавандина не е лошо масло, но то е точно опозиционно на
лавандула ангастифолия и се препоръчва при активност. То активира. То не е за успокояване, а за активиране. То е добре да се ползва примерно при когато ще спортуваме, да намажем тялото си, да го подготвим за една тренировка. Примерно за това е идеално. Но нали, това нещо дори не се отбелязва на традиционните шишенца с така нареченото българско лавандулово масло. Да, всъщност в търговската мрежа доста често може да се открие лавендин, нали, който се продава за лавандула и по този начин така ние да не можем да получим тези очаквани терапевтични ефекти, както ти каза, за спокойствие, за така, регулация на нервната система. Дори дори лавендина не е окей за нанасене, като чисто нанасене върху кожата, заради високите парене върху кожата си, отколкото успокояване. И това аз съм го чувал от много хора, които реагират такива, ма лавандула чиста на кожата. Аз предлагам да дадем възможности на други хора, ако искат да се Да, включат и все пак записа да не става твърде дълъг, да можем да се да, вместим в едно добре. по-прилично време, че темата е безкрайна, така или иначе. Да, безкрайно. Мгм. Мога да спра записа и ако иска някой да се включи, да го направи. Благодаря за вниманието на тези, които ще ни гледат на запис.